За постигането на равнопоставеност на жените и мъжете е важно да се създават равни шансове за тяхната реализация на пазара на труда и равна степен на економическа независимост. Отключило значение е намаляването на разликата между половите, приполагането на грижи за семейството и домакинството и постигането на по-добър баланс при съвместяване на професионалния и личния живот. Една от най-успешните и ефективни мерки за постигането на равнопоставеност между половете в България е проект Родители в заетост. Чрез тази мярка държавата осигурява безплатен детигледач на семействата с деца до 5 години, които не ходят на детска ясла или градина. По този начин майките могат да се върнат на работа по-бързо, което им осигурява възможност за по-добро кариерно развитие и по-високи доходи. За гледачи се наемат одобрени от родителите безработни, регистрани в бюрата по труда. По този начин им се осигурява възможност за работа и професионално развитие.